Вали супер много. И няма да лъжа, не ми се ходи до залата. Обаче нещо трябва да се направи след това, защото днес си е ден за тренировка, така че трябва да се случи нещо. Да, тук ще вкарам малко крачки, защото навънка вали. И вярно, не че е кой знае какъв проблем да е. Няма да те разтопи, ама да знам. Много занимавка ще да е. И въпреки това, виж сега, защото като вали, има много голям шанс просто примерно да си кажеш, не знаеш какво я няма да направя. Или да знам, все едно да избягаш от това, което имаш да правиш, само заради някакъв външен фактор, пък то реално винаги има начин да измислиш. И не, това не означава, че трябва да имаш пътека у вас, да правиш крачки, да се разхождаш, нали? Идеята е по-скоро, първо да кажем, ако имаш да правиш тренировка, както в случая, аз трябваше да отида на залата тази сутрин, ама то цепеше супер много дъжд. И аз си викам, знаеш какво, вместо да чакаме сега да спре или да правя нещо друго, почна да правя това, което мога в нас. Това бяха лице опори. И за днеска е това. Сон не е това, което трябваше да бъде, ама се тая. Важното е, че е имало нещо. И е това нещо, където все едно да не е нула, тук е дисциплината. А обикновено дисциплината е качество, което притежават реално дисциплинираните мъже. Логично. Но е и качество, което повишава така мъжката ти енергия, повишава самочувствието. Защото замисли се, кой мъж би имал по-голямо самочувствие и кой би презентирал така по-голямо спокойствие като цяло генерално в живота му и в комуникацията му с жените и така нататък. Именно той, който знае, че може да вярва на себе си. А кога съответно можеш да вярваш на себе си, когато си казваш нещо и го правиш, когато се появяваш на време, когато даваш най-малко 15% от себе си, където се вика. Не е нужда с 100 винаги, всеки ден. Нужно е да има някакъв процент там, даден от теб. Дори днеска да направиш 15 лицеви опори, нищо повече, пак е по-добре от 0 лицеви опори, със сигурност. Така че, появявай се там, където си обещал да се появяваш, защото сега в момента, ако те питам, ти сериозно не отговаря на мен, отговори на себе си, колко мъж се чувстваш от 1 до 10? Колко така го усещаш ти лично за себе си, че ти си мъж, ама мъж да се чувстваш мъж. Нали, винаги е хубаво да има на къде да ходиш да градираш. Не е нужда да е 10 от 10, разбира се. Аз, например, не бих казал, че се чувствам 10 от 10. Чувствам се доста стабилно, но има моменти, където не съм мега стабилен. И това е напълно окей. Това е напълно окей. Въпросът е, че ако ти, примерно, се чувстваш сам за себе си, примерно 6 или 5 или нещо подобно, тогава определено има какво да направиш, някакви такива мънички стъпки, които току-що примерно казвам, правенето на крачки. Пак казвам, не е нужно да си взимаш пътеки, да даваш пари. Идеята е по-скоро, първо да кажем, да се насилиш, първо да излезеш навън и да направиш крачките, дори когато нямаш време, дори когато има и други фактори и така нататък. Не само, почни да тренираш и веднъж в седмицата, супер като за старт, определено ще стигнеш, когато започнеш да правиш тези неща, най-малко ще стигнеш от 6 до 7,5-8 и така можеш да градиш нагоре. И така, защото ако ти лично на въпроса колко се усещаш като мъж, отговаряш с, примерно, да кажем, сега в момента на моят въпрос ти отговориш на себе си примерно с 6, толкова се чувстваш, 6 от 10, значи смятай най-вероятно, когато си говориш с някоя жена, тя го усеща това на 4,5-5, повярвай ми, защото ти ако се чувстваш 6, значи най-вероятно е дори по-малко. Така че, опитай да го повишиш това число и се чувстваш малко по-за себе си така стабилен и такъв човек, който може да вярва на себе си, защото това е нещо изключително важно. И съответно оттам нататък вече ще усетиш и промяна в погледа на жените, ще усетиш промяна в това как тя, докато говори с теб, има уважение към теб по готиния начин, нали. Така че действай смело и излезе от комфортната си зона, дори когато не се занимава, защото това е нещо, което би вдигнал именно тази оценка, за която говоря. И ако имаш конкретен казус
който се върти с различни жени и имаш нужда вече от така персонализирана помощ, можеш да кандидатства за разговор с мен долу от линка под това видео и да видиш дали си подходящ за разговор с мен. Така че с удоволствие бих се приказал с теб, за да разгледаме какво се случва в твоя живот, ако разбира се подходящ. Така че виждали си от линка отдолу.